бялата кърпичка, размахвай хорце, мами. Дай на Софи, дай. Едната с връстка, другата с кърпичка. Айде на хорце. Иху! Много е готина. Чува ли музика край свършва? Ей, танцорке! Ето и Софи. София може пък да пее. Айде, мамо, пей. Айде пей, Софи. Анди, стой там. Ще изям просто. Това, че и тя клати ръце. Да. Ето тук и двете да се радвате. Айде. Не й въди обувката, Андрея. Хайде, танцувайте! Като не знаете какво да правите и го спирате. Анди и тя също. Сега ще се скарате за него. Я им го дръпни по-насам и пусни музиката. И едната като го клипне и другата. Айде! Айде, Софи, да танцуваме! Айде с костенурката. Анди, главата ме! Аз ти казвам, че е музикална. Колкото и да не ми се вярва. То е глава, то е дупе, то са ръце. Айде сега, кученце. Браво, мама. Айде, иху, хорцето. Иху. С бялата кърпичка. Иска да стане, чак. Всеки ден ми се бяла все повече. Джу. Погали Софи, мамо. Погали Софи сега. Погали я, мамо. О, Софи, айде, мамо. Това не се яде така. София. Анди. Ето тук да слушай. Мама. Сега ще й дръпне в очицата. Ей, че си нахална. Така, Софи, вземи я. Тя си е твоя. Сега ти си играеш с нея. Ето, разбридахте я, видяхте ли? Скъсаха я наполовина. Това си ги размезахте. Просто са жестоки. Това е уникално просто. Какво стана сега? София има две. Страшно обаче аз направо не мога да повярвам. София има две и не дава нито едната. Как разбират? Ето, Анди. Андичка, ето, мамо. Вземи. Това не се яде обаче. Не се яде това, Андрея. И тя гледа. Да, сега дай на Софи, тя да го олигави, тя да ти даде нейното. Да, служи го. Кажи, маме. Софи, служи го. Маме! Моно! Това не се яде. Айде да танцуваме. Сега точно него лиши. Няма да й го взимаш. Ето ти това. Ето. Айде, ето ти слагай. Ето виж колко неща имаш. Това, маме. Я да видиме това. София. Това. Ето. Какво ми даваш, Анди? Това. Какво сладко го казва. Каквото и да казва, много сладко го казва. Да? Анди, виж, Софи, как си говори сладко. Айде ще направя 5 минути и ще спирам. Добре. Малко като китайче. Да. Това. И това. Анди как я гледа се интересува. Да. Анди, какво прави Софи, мама? Какво прави Софи? Анди, спряхте музиката, сега се чуди какво да прави. Се чуди милата какво да прави. Айде, мамо. Айде, един купол и оркестъра да свири.
Браво! Браво! Браво, Софи, разтребва като Анди. Браво! Да.